Здравейте хора, като ме гледате, здравейте табелки, аз съм CookiePP и сега ще ви покажа как да крашнете на някой сървър, ако сте с ОП или без ОП, или просто трябва да имате креатив и да няма анти-TNT. Значи правите ето така, след това правите така и тук спамите колкото се може повече колички. Много колички, много. И просто бутате релсата, само че аз няма да го правя, защото ще ми крашне целият компютър. Просто бутате релсата и магията става. Добре, ще го направя. Ето, бутам, а сега ще бягам. И ето го краша. Заби ми. Още ми забива. И ето погледнете какво стана, просто невероятен лак. Това ме изстреля на 200 км от него, бе. И добре, дано съм ви помогнал. Ако мислите, че този краш е як, се абонирайте за мене. Също, ако мислите, че снимам хубави клипчета, дайте лайк на клипчето. И до скоро, следете ме и ще се видим в новите клипове.